Шумен е град в Североизточна България и 10-ти по население в страната. Извън географската справка обаче, той е богат с архитектурни съкровища и много паметници на културата, които заслужават да се видят. Ако този край ви е малко познат, отделете няколко дни за едно наситено с емоции, история и патриотизъм преживяване. И не забравяйте да поканите приятели. Доверете се на хората от общинското предприятие, туризъм, публични прояви и атракции, които ще ви разкажат не само за историята на сградите, но и за съдбата на хората, живели там. Само на няколко крачки от центъра на Шумен се намира едно прекрасно място, запазило духа на Шумен от средата на 19 век. Наричаме го условно ареал Старият Шумен, където са разположени няколко къщи на видни шуменци, и които са място не само за разходка, но и за забавление и почивка. Намираме се пред къщата на вторият кмет на Шумен. Малко е неправилно той да бъде наречен точно така, но първата община в Шумен, създадена още по времето на Османската империя през 1838 година, всъщност е съвет на оникилиите. Представлявало е сдружение от 12 членове, наричане еснафи, и всъщност главният сред тях изпълнява функциите на кмет на общността. Така от 1840 година кмет на Шумен е Стоян Ганушев и това е неговата къща. Къща с история с повече от 200 години живот. Тя е наследствена за него. Стоян Ганушев е баща на трима сина, които са оставили в шуменската история много голяма следа. Единият от тях работил заедно с Раковски. Освен това, той е и собственик на първата голяма маза, построена на главния площад. Времето, когато върви Кримската война, в неговата къща се настанява девическото училище, защото това е било единственото подходящо място. Другият му син изиграва немалка роля по време на освободителното движение, а третият, който всъщност умира много млад, е всъщност дядо на много известните шуменски композитор и цигулар, братята Веселин и Андрей Стоянови. Ареал Старият Шумен е оформен през 80-те години с реставрация на голяма част от къщите. Така тук се появява и една скулптура на роденият в Шумен талантлив български скулптор Николай Шмиргала. Тъгата на майката е представена в един от гробищните паркове на Шумен, а след това е пренесена тук като част от ареал Старият Шумен. Точно зад мен е къщата на доктор Верби. Построена през 1883 година за нуждите на санитарния доктор, завършил в Атина. Тук се раждат неговите 4 деца, сред които и двамата сина, които прославят рода. Доктор Евтим Верби е кмет на Шумен точно по време на обявяването на независимостта през 1908 година. А неговите синове Димитър и Петър завършват в Харков. Неговата дъщеря, родена в Коптево, на територията на днешна Украина, е прима балерина и една от треньорките на златните момичета на Нешка Ровева. През 2020 година дома на доктор Верби се превърна в едно от елегантните кафета на града, където бихте могли да опитате кафе приготвено на пясък и, разбира се, бялото сладко, с което в горещите летни дни нашите баби са посрещали комшийките на раздунка. Времето, описано от старите хронисти, като време, в което има много сладкарници в Шумен, те се наричат шакираджиници. И тук по тази улица е имало само една такава. Като в шакираджиниците влизат основно деца и мъжете сутрин пият кафе и съответно четат пресата. Старият Шумен
е място, в което има много кладеници и огромно количество каменни чешми в дворовете. Това е едно от мястото, едно от местата, които се използват за бягство в случай на опасност. От нивото на кладениците започват дълги тунели, които свързват отделните къщи и през тях е можело да се скрие част от семейството по време на опасност. Това най-вече е свързано с времето, когато Шумен е арена на военни действия през няколкото руско-турски войни, сраженията на които са били в непосредствена близост. Един такъв тунел е тръгвал и от последната къща в комплекса, за която се предполага, че е построена през 1850 година. И известен като домът на баба Райна. Днес това е зала, в която се излагат изложби и място, където се провеждат концерти. Така че в ареал Старият Шумен не е задължително само да се забавлявате, пиейки кафе на пясък. Можете да попаднете на концерт, изложба или да слушате репетициите на шуменският хор Бодра песен. Всички посетители на Шумен, които желаят да се разходят по старата улица, известна като Аръста, имат възможност да посещават този комплекс през летния период всеки ден до 17 часа, а през зимния период къщите с по-ограничен достъп, като почиват събота и неделя.